Твърде късно е да ме развеселиш. Мислиш, че живота е само забавления и игри, нали? Не, Джордж, поне не и за мен. Джордж, моля те, просто ме остави на мира. Ще ти е по-добре без мен. Това не е добре. Ти и аз. Ти принадлежиш в джунглата. Аз принадлежа някъде без маймуна. Не искам. Аз не мога да те имам в живота си. Моля те, просто си тръгни. Разбираш ли? Не! Виж, маймуно, не ме следвай! Махай се! Хвана го! Спокойно, пригответе клетка. Внимавай, той е опасен. Хей, не толкова грубо. Отдръпнете се, сър. Знам, че изглежда сладък, но този трябва да има зъби като Кинзо Енай. Да, точно така. Това съвпада с описанието. Хей, той избяга. Добре, хвана го. Момчета, може ли просто да го вземете? Моля. И не го наранявайте. Спокойно, малки приятели. Обратно в Африка с... Това е за добро, Тед. Това е за добро.